Здравейте, това е една презентация на една реоценка, една междинно положение, в което искам да разгледаме начина и подхода, по който съм постъпил, защото това е един, би го нарекал, средностандартен случай, където има няколко неща, които трябва да помислим и с които трябва да се съобразим. Виждате, че тук има пръстени. Малко по-късно ще стане въпрос защо е така. Пациентката дойде, когато беше в късно смесено съзъбие, вече е с постоянно съзъбие и кучешки 1,3 разположен високо. От тази снимка виждаме, че линията между долните централни резци е изместена вляво спрямо линията между горните централни резци. Тук също можем да погледнем overjet и overbite. Виждаме начинът на отваряне на устата. Виждаме от дясно на пациента захапката, виждаме от лявата страна. И тук ще се спра малко повече, защото, както виждате, съм поставил бутон на Nance, а този бутон на Nance го поставих, за да мога да спечеля малко място от така наречения leeway space, т.е. смяната на пети временен с пети постоянен, разликата в големината между двата, който е около 1 мм на страна в горна челюст и 2 мм в долна, но в случая говорим за горна челюст, защото в горна челюст е този кучешки зъб, който е разположен горе високо вестибуларно. Поставих бутон на Nance, за да мога да предотвратя медиализирането на шестите зъби и по този начин получих допълнително място за кучешкия зъб. Отделно, горните централни резци са ретроинклинирани, което означава, че при нормализиране на тяхната позиция ще спечелим още малко място и по този начин ще можем да подредим зъбите правилно и да коригираме захапката. Виждаме тук липса на място от милиметър и половина. Това е панорамната снимка, налични са всички зъбни елементи, включително и мъдреците. Телерентгенографията, диагнозата на пациентката и планът за лечение, който включва след този междинен етап, включва вече фиксирана техника с брекети в горна и долна челюст, стрипинг в долна челюст и ластици втори клас за корекция на междучелюстните пространства, като тук е важно да координираме ластиците и силата им вляво и вдясно, за да центрираме средната линия, доколкото е възможно. И разбира се, да поддържаме долните резци изправени, да не протрудират, а горните резци също в правилна форма, да не са ретроинклинирани, за да може да имаме достатъчно overjet, който да използваме за медиализиране на долната челюст и корекция на втори зъбен клас. И това е крайният резултат с зъбите на място, покритието нормално.